Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Два въпроса е изпратил Марин Велев, който първо се интересува от това дали в модерните двигатели и турбодвигатели в Формула 1 възможно използване на някакви специални охладителни течности, които да дадат предимство на един или друг отбор през 2018 година, да повишат мощността, да подобрят работата на турбото. От една страна, и другия му въпрос е свързан с значението на теглото на всеки един от пилотите върху представянето на самия състезател, както и на автомобила. Значи, първо, по отношение на охладителните течности няма практически вече никаква възможност за допълнителни, така как да кажа, съставки в тази сфера на използваните хидравлични течности в Формула 1. Всичко се следи изключително внимателно. Няма възможности за добавяне в процесите на горене на някакви адитиви, каквито и да са те, както на времето, примерно 82-та година Ферари и Рено използваха вода. Такива неща в момента са абсолютно забранени. В играта с маслото, което имаше през миналата година, и добавките, които имаше в самото масло, видяхме колко интересни процеси се случиха, но сега постепенно всички тези елементи трябва да бъдат изчистени. Същото се отнася и до охладителната течност, до връзката, която има вътре в самите задвижващи системи между компонентите. Просто няма как да стане. Всеки трябва да работи в рамките на ограниченията, които тъй или иначе са поставени от правилата. Що се отнася до теглото на пилотите, има значение теглото на пилота, ръста на пилота при конструирането на всеки един от автомобилите. И по-тежките пилоти, колкото и да се промени теглото на автомобилите, то да беше завишено, така че да не оказва чак толкова голямо значение ръста и теглото на един пилот върху представянето му, все пак ролята на всеки един допълнителен килограм е все така на лице. Примерно миналата година, си помня, Маркус Ериксон обясняваше съвсем искрено според мен, че разликата от над 10 кг в теглото между него и Паскал Верлайн се отразява на представянето на двамата. Просто тези 10 кг, които при това са, как да кажа, концентрирани в една определена зона в кокпита на автомобила, центъра на тежеста, все пак на самото тяло на Ериксон е по-високо. И когато играем за всеки грам, инженерите нямат възможност по никакъв друг начин да компенсират тези 10 кг, които тъй или иначе вече са им фиксирани. Просто за Ериксон има много повече проблеми при настройването на колата, при работата с гумите, един куп неща, които имат значение. И затова, колкото и да е неприятно това на високите пилоти, но предпочитани в Формула 1 от години са състезатели с по-нисък ръст, с по-малко тегло, просто защото те дават възможност за много повече вариации в избора на настройки, в работата на колата. Независимо от това, че мощността е 990 конски сили, не би трябвало изобщо да има значение. Има значение за самия баланс на автомобила. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.